Всички желаещи да се включат в спортната проява ще изминат маршрут за пешеходен туризъм по алеите на спортен комплекс Простор, достъпен за всички, независимо от пол и възраст. Световният ден на предизвикателството е най-голямата проява на програмата на Международната асоциация Спорт за всички. Инициативата няма състезателен характер, а цели в този ден всички да се включат в спортно занимание или конкретна физическа активност поне 15 минути без прекъсване. За участниците в спортния празник е предвидена томбола. Млади хора, създайте своето бъдеще, като изберете професия в успешно училище. Професионалната гимназия по туризъм предлага прием след 7-ми клас в следните професии, които ще ви помогнат да сбъднете своите мечти. Професия хотелиер с разширено изучаване на чужд език. Професия ресторантьор, специалност кетеринг, дуално обучение. Професия ресторантьор, специалност производство и обслужване в заведенията за хранене и развлечение. Професия готвач, професия хлебар-сладкар. Бъдете креативни, бъдете успешни!